Има общности. Едната е католическа, която на времето в 15-16 век е съставлявала 2/3 от населението на град Белене, и другата общност е на власите, чието представители са дамите конститут, които сготвяха за вас традиционни власти на рецепти. И една малка част мюсюлмани има в Белене. И в древността, поне така съм чувала нашите баби и дядовци, че не са се обучили много две общности. Католиците и православните, т.е. общността на властите, и едно време е било разрешено да се женят помежду си, но вече в моето детство това нямаше, живеехме общо всички, не се дезяхме и много си помагахме. Във връзка с това с Овчев Персин има една легенда, откъде идва наименованието на остров Персин. Още по време на турското робство е живял турски бей и той имал много красива дъщеря, която се казвала Персин. И един беленски овчар на име Стоян се залюбил с тази турска мома. Но беят не разрешавал те да се оженят и такава е легендата, че те избягали тайно на остров Завеща, но беят войската на беят ги открива и ги завръзват и ги намазват с мед. Така гласи легендата, да не е подкрепено, не знам, понеже не се е разрешавала такава любов. Първо да кажа добър ден, пришли в Белене. Ние бабите сме приготвили някои неща. От едно време ние как сме събрали, така, баница, пита, сладкиш, домашни бомбони, трудел, качамак и прясно. Искам да ви разкажа и за нашето детство. Едно време, като сме ходили на училище, не знам вие дали сте чули, дали сте запомнили нещо от бабите, от дядовците. От първи клас до трети бяхме черталища. След това продължихме пионерища. Като пораснахме, след 8 клас станахме комсомолци. И тогава сме били бедни, много бедни. Не сме имали тези екстри, каквито имате вие сега. На училище ходихме с обикновени трубички, шити на ръка, майка ми е ушила. Може някой да няма и тетрадка вътре, защото няма стотинки да купи, учебници да купат. За вестник се твърди, че не абонираха задължително. Ама по-добре скребем. Какво да ходим този зима голяма, сняг от кръста, с едни църбули от свинска кожа. И се обуваш, докато стигаш на училище, ти си вече са намокрила, ама стоиш, няма какво да правиш, че нямаш друго, нямаш обувки, няма то. И тогава времената така бяха, че нямаше както сега да се избираш по отбор. Каквото ти дадат съвета, там какво беше налят. Ти дават някой дрега, някой блуза, някой къркачка. Той ти беше облеклото. Нямахме така, като вас, мили деца, сега слушайте, родителите ви слушайте, учите. И така сме били ние за нас детство. Като знам, просто само на вечерната ще напрясваме. Смияли и сме били 7 деца на майка на майка. Той знаете, по моя време, аз малко по-късно съм била ученичка,
Вече имаше всичко. Не сме били толкова бедни, имахме дрехи, обувки, тетрадки, химикалки, но също беше много в училище голяма дисциплина и ако ученикът в училище не е слушал учителя, вечерта родителя научава всичко. Един път е наказан в училище, втори път е наказан в семейството, защото си е позволил да не слуша учителя. Между другото, много бяха такива ученици, които не слушаха. Всички бяхме прилежни, слушахме, учихме и бяхме... Говоря за теплоти. На мен ми купуваха обувки големи, че да мога да ги нося няколко години. И тогава нямаше шосета как сега. Път и пръст и кал става и обувките са ми пред с десници, като са пълни малко. И като съм отишла от дома, минаваме мисълта, обувки, едната обувка ми остава и до ден днешен не гледам да я надея. Now we